Близо половината от младежите у нас на възраст между 20 и 29 години не работят. Половината млади не работят и медиите го представят като обвинение спрямо тях. Но дали истината не се крие някъде по-надълбоко? Следващите 30 минути ще разкъсат тази статистика на парчета и ще ви покажат защо цялата тема е манипулация чрез числа. Видяхте репортажа, чухте цифрата, 50% от младите между 20 и 29 години не работят официално. И вместо въпросът да бъде защо, веднага стигаме до извода мързело, разглезено поколение, нереалистични очаквания. Аз няма да приема този разказ без бой. Затова днес ще разгледаме тази тема в дълбочина. Статистиката, реалните условия на пазара на труда у нас, законовите права, които никой не ви обяснява и защо емиграцията не е мода, а рационален избор. Преди да започна това видео, искам да ви кажа, че е лично мнение и анализ по обществено значима тема, не е юридическа консултация. Нека започнем с най-важния въпрос. Какво точно означава не работи тази статистика? Официалните данни на Евростат мерят заетостта чрез регистрирани трудови договори и декларирани доходи. Тоест, ако работиш без договор, не съществуваш в тази статистика. Ако получаваш заплата в плик, докато на хартия си осигурен на 4 часа при минимална заплата, пак не съществуваш реално. Колко от тези неработещи 50% всъщност работят в сивата икономика? Никой не знае точно, защото по дефиниция сивата икономика не се отчита, но всеки от нас познава поне един човек, приятел, роднина, съсед, който работи на ръка без осигуровки, защото работодателят му е казал или така, или изобщо не те вземам. Тук е първият голям проблем с репортажа. Той третира не работи официално като синоним на не работи изобщо. Това е манипулация чрез статистика, защото пропуска цял пласт хора, които полагат труд, но системата не ги вижда. Работодателите постоянно повтарят: няма кадри, никой не иска да работи. Нека разположим това твърдение на съставните му части. Когато работодател казва няма кадри, то обикновено има предвид няма хора, които да приемат условията, които предлагам. Това не е недостиг на работна ръка, това е недостиг на желаящи да работят при конкретни условия. Защото, нека сме честни, много от тези работодатели не търсят квалифициран и мотивиран специалист, който ще си знае правата и ще ги защитава. Те търсят лесно управляема работна ръка. Човек, който няма да ги пита за извънреден труд по член 262 от Кодекса на труда, който няма да поиска официален договор на пълно работно време, който няма да знае, че по член 264 работата на официален празник се заплаща двойно, който ще мълчи, когато заплатата закъснее с 2 седмици, защото се страхува да не си загуби мястото. Когато предлагаш точно тези условия, ниска сигурност, никаква защита, мълчание в замяна на заплатата, не се очудвай, че няма кадри. Проблемът не е в липсата на работна ръка, проблемът е в липсата на достойни условия, които да я привлекат. Тук стигаме до нещо, което почти никой репортаж не споменава. Динамиката извън големите градове. По-малките населени места работодателите постоянно се оплакват, че искат хора с квалификация. Специалисти, обучени кадри, хора с опит. Но когато млад човек реши да съчетае работа с продължаващо образование, за да получи точно тази квалификация, която му искат, системата не му дава никаква гъвкавост. Графикът е фиксиран, няма разбиране за изпитна сесия, няма съобразяване с часовете на лекции или практика. Резултатът е прост. Избор между две лоши опции: или напускаш образованието, за да задържиш работата, или напускаш работата, за да завършиш образованието си. Трета опция – да правиш и двете, почти никога не съществува. И после се очудваме защо младите в малките градове или заминават, или спират да се развиват професионално. Системата сама създава този резултат, а после обвинява младите, че не са достатъчно квалифицирани. Репортажите обичат да насочват вината към образователната система, че не подготвя младите за реалния свят, че им дава нереалистични очаквания за баланс между работа и личен живот. Нека разгледаме какво точно е нереалистично в очакванията на един млад работник.
да получи заплатата си на време, да има официален трудов договор, отразяващ реално отработените часове, да получи двойно заплащане на официален празник, както изисква законът, да не работи извънреден труд без компенсация, да има елементарни почивки по време на смяна. Нищо от това не е нереалистично очакване. Това са минимални законови стандарти. Проблемът не е, че младите очакват твърде много, проблемът е, че тези минимални стандарти системно не се спазват, а после наричаме недоволството от това нереалистично. Дългите смени без прекъсване, ниското заплащане спрямо реалната инфлация, системните нарушения на Кодекса на труда, обещанията за бонус в края на месеца, които никога не се материализират, това са реалните проблеми на пазара на труда у нас. Необразованието на младите създава тази динамика. Работната среда я създава. Стотици хиляди млади българи работят прекрасно в чужбина и тук репортажите обичат да виждате ли, младите работят добре, просто не искат да работят у нас. Тази интерпретация е удобна, но подвеждаща. Разликата никога не е била в желанието за труд, разликата е в средата, в която този труд се случва. В Германия, Нидерландия, Австрия трудът се уважава структурно. Има функционираща трудова инспекция, има реални последствия за работодател, който наруши закона. Има яснота. Колко часа работиш, колко ти се полага, кога получаваш заплата. И у нас зад същата цифра на заплатата може да стои всичко различно, неясни часове, осигуровки на минимума, работна среда, в която няма на кого да се оплачеш, защото инспекциите не достигат до всеки малък обект, а страхът от загуба на работата парализира всяко желание за оплакване. Проблемът никога не е бил в парите сами по себе си. Проблемът е в средата около парите. Нека бъда ясна, не всеки работодател у нас е некоректен. Има качествени работодатели, които спазват закона, плащат на време, инвестират в хората си. За съжаление, те са много по-малко, отколкото трябва да бъдат. Това видео не е насочено срещу всички работодатели, насочено е срещу некоректните, а те, за съжаление, ги има повече. И ако продължаваме да мълчим, ако продължаваме да приемаме нарушенията като нормална практика в бранша, ще останем в същото положение и след 10 и след 20 години. Промяната не идва отгоре, тя идва от това хората да си знаят правата, да знаят и да могат да отказват работа при непосредствена опасност, че по извънреден труд се заплаща допълнително, официалните празници носят двойно възнаграждение, знанието е първата защита, мълчанието само подсилва системата, срещу която се оплакваме. Съгласни ли сте с мен? Пишете в коментарите. Ако има работодател, който иска да ме опровергае, заповядайте. Искрено ще се радвам на този разговор. Ще се радвам да се включат всички млади, които работят, за да изкажат мнението си, как изглежда реалността във вашия бранш. Споделете това видео с някой, който сега за първи път навлиза на пазара на труда у нас. Може би точно той има нужда да чуе, че не е сам и че недоволството му е основателно. Искам да подчертая, че видеото представлява лично мнение и анализ на обществено значима тема, базиран на публична информация и обществени наблюдения. Не представлява юридическа консултация. За конкретен случай се консултирайте с адвокат или се обърнете към инспекцията по труда. Благодаря ви и ви желая прекрасен ден!